Аз съм Христо. И преди 3 години, ама точно 3 години, на този ден ви споделих едно видео, в което ви казах, че съм мечтател. Или с други думи, заплес. Много неща от тогава се промениха и много си останаха същите. Аз все още ви казвам да мечтаете. И аз самия съм си мечтател и много от мечтите ми са сходни. Обаче някак си за тия 3 години станах един от най-фокусираните заплеси, които познавам. И се замислих, абе, какво толкова се промени за тия 3 години, човече? И стигнах до 3 неща основни, които съм променил в себе си, в живота си, за да го променя и за да бъда тотално друг човек. Или не тотално, но да бъда човека, който съм, който винаги съм бил и човека, който искам. И искам днес на този специален за мен ден да ви ги споделя тия 3 неща. Преди всичко, казах се да следвам стъпките и желанията на някой друг и се посветих на това да преследвам моите собствени желания и представи за живота. Затова смятам да го направя сега, след тренировката. Може да са грешни, може да не са най-добрите, но са моите собствени. Отказах се от образа, който имах за себе си и обликът, който обществото очаква от мен да имам, защото осъзнах, че е силно възможно да удовлетвориш очакванията на обществото, но това да не те направи щастлив по никакъв начин. За тия 3 години на мечтателстване разбрах, че ще трябва да правя много компромиси и да бъда много търпелив. Нещо, което въобще не ми се отдава. Това с търпение. Но е важно човек да избере с какво точно ще прави компромиси в живота си и в името на какво друго, и като го прави съзнателно, да не се оплаква от това. Може да се откажеш от някои материални неща в името на други по-ценни неща, като свобода, независимост, чувство за смисъл. Някак си като ги сложиш на везната и май второто натежава повече. Всичко това обаче неминуемо води до своите ползи. В живота идват неочаквани възможности. Възможности, които старият Христо никога не би получил, просто защото не е можел да прави нещата, които прави сега. Искам да видя кадрите, които направихме, как излезат в Final Cut, да сме сигурни, че резултата после ще е. Защото старият Христо не беше чак толкова много инициативен. Не вярваше, че нещата могат да се случат и по друг начин, освен от този, който познава. И не беше толкова уверен и заявяващ себе си. И няма да ви лъжа, да си уверен всъщност е много лесно. Просто трябва да обичаш себе си. През последните 5 години мисля на този въпрос много усилено. Какво всъщност значи да обичаш себе си? И май започнах да го схващам. Казах си, чакай малко. Трябва да почнем от там. Какво значи по принцип да обичаш някого? Амстердам сме на романтична екскурзия за двойки в момента. Какво правиш с хората, които обичаш? Уважаваш ги. Казваш им хубави неща. Питаш ги дали са гладни, запазваш им парченца от шоколада или просто не изяждаш цялата кутия сладолед. И чакваш ги, за да гледате с любимия ви сериал заедно. Помагаш им като имат затруднения. Опитваш се да ги изслушваш и разбираш. Понякога им взимаш малки подаръци, понякога им взимаш големи подаръци. Подкрепяш ги в това да преследват желанията си. Понякога може да им се скараш, като ги виждаш, че правят глупости или мрънкат излишно, но би направил всичко, абсолютно всичко, на което си способен, за да ги подкрепиш и да ги накараш да се чувстват по-добре. Тогава защо не правиш същото и за себе си? Вместо да се осъждаш, обвиняваш, съжаляваш и да мислиш, че не си достатъчен, че не заслужаваш да ти се случва всичко най-прекрасно на този свят, това си е голямо нещо да обичаш себе си и може би не е най-лесното, но е редно всеки да го прилага или поне да се опитва да го прави. И така всеки ще има около себе си хора, които да го обичат. И е много важно да избираме внимателно хората, които ни заобикалят, защото ние, искаме или не, заприличваме на тях. Запейте втора цепка! Запейте втора цепка! Мене в цялата схема. И най-важното нещо за живота, особено ако искаме да го променим, е следното.
Животът ни не се сформира от големите неща, които правим от време на време. Животът ни се сформира от малките неща, които правим всеки ден. Ако искаме да променим нещо в живота си, трябва да започнем от там. От малките неща, които правим всеки ден. Старите начини и старите пътища няма да ни отведат до нови дестинации. Не ми ли вярваш? Опитай. Имаш ли какво да изгубиш?